Аз имам 5 диаманта. Не, ти ги дай. Аз ги дай. Аре. Въдичка. Добре, чакай само да се оправя нещата да тръгнеш. Чакай да направя 2-3 меча. То е само един. Не, златни. Добре, сега... Аз ще отгледам дали някой ми тръгва към нас. Ще правя малко бокчета. Иван, ела. Да. Дръж. Ай. И ти имаш, нали? Аз съм каска. Тебе си мен. Абе, как нямаш ти диамантен меч, бе? Какво си? Имам бе. Добре. Почай ги. То си хакер. Не, или просто ме е бъгнал. Защото цап, седи си човека. Или пък може да е хакер. Абе, всичко е възможно. Ох, за малко ще нападна. Бе, къде те спокойшки само на тебе? Ой, чакай, бе! Спокойно, даже не ме докоснах. Аз още прескачам, този вече ги трепи. Ай, те с кошки да се махнат с каката ми. Ще умра заради тях. Точно. Не, няма убива. А ти где се качи там горе? Кой взема TNT, ще го убива? Чакай, този се... Абе, я умиря. Абе, човек, чакай малко, бе. Къде се смътта? Вие къде си вече си газнал напреде, отзаде, навсякъде си. Иван, гледай са. Гледаш ли го не? На один остров, Аз да виждам къде си. За тебе съм. Бавен ли си? За тебе съм. Ето ма, гледай са. Идва, дойде някакъв. Не стигнал там ти. Не го учи. Чакай. Айде, бе, този излезе от дупката. Убил го. Морал. Нямам храна. Чай, 2 TNT ми трябва. О, имам бутушки. Чакай. Иван, гледай са. Не. Защото трябва да се изкача първо. Учи ли ги, бе? Ама нищо не направи. То сме цели 2-3 яйца, аз ми метнах по 20. Ау, целя ли, бе? Давай! Аз имам 8 диаманта, бе. Ако обичаш, не си прави неща, а замервай. И да изправи неща. Кой, бе? Кой, бе? Иван, гледаш го от дясно острова. Отдясно, да. Не, и 2 TNT ги хвърлих, пак. Не го учих. Браво. То сме замерват улица. Добре, този или е много тъп, или се надценява възможностите. Ой, човек, представя То са мен. Ще ме оттрепиш. Аз губих. Какво се справя? Аз даже не съм те удря, бе. Не, бе. Аз даже не мога да те ударя, гледай. Ето го е, последния. Чакай, бе, ще го взривим него. Ти го... не. Не го трепа, бе. Нямам чак толкова много яйца. Ман, хубаво се. И човек, Криса, вика, според мен, вика, добре, не му мръзна, защото острова и изведнъж. Къде циганчи? Ман, и що още? Той с малко скочи. Аре, бе. Аре, бе. Я уж колко нахая. Ман, падна. Айде, убивам та. Jeszcze сипно това. Не сме диаманти, не. Тебе, шпеп, тебе. Не можеш. Айде, бе, как не мога, бе? Мога. Може, ама свърши. Бързо диаманти няма. Влезна ли? Оп. Не, бе, в ръбчето. Добре, то след обаче не го вляза.
Нека забравим след се опитаме да се контрола. Отново. О. Забелязваш ли, че сме 4 играча? О май гад. Леска. Не, то трябва сега да... Чакай. Абе, защо излезаме, човек? Не бе. То ти лев, не пак сме 4 играча. При мен са 16. Какво? Влизай на ново, бързо. Давай. Къде? Да имаш 30 секунди, влизай на ново на същото място. Влизаме. Не. Бързо. 20 секунди. Бързо. Така е. От кои сме? Бързо, 20 секунди бе. Черни. Добре. Бързо имаш 6 секунди. Абе, аз съм влезнал. Хо. Трябва да се облиза. Да. Оф, мразах как някой ме се качи отгоре, бе. Менко ме интересува. Най-силната карта. На по-високото. Нямам ти смалък. Ти отиде там на... Аз съм много ще спомням. Слез долу. Добре, каква е логиката да ми дава дървена брадва, като при спаването ми дава дървена брадва? Благодаря ти. Ще ги бием с лопатка. Лопатката толкова опната. Добре, човек каже, че ги бе с дървен меч. Аз ще ги Да. бия с дървен нищо. А, Чакай, сега ще го бием тела. С моя скин, дървения меч е като пръчка. Аре бе. Стоп. Маля, какъв то меч е? Какъв е то меч е? Тук Ей, пържолка. нападайки! Идвам, давай. Аз съм хедня. Бой. Ти като пържолка. Соря. Ок, на мене. То тези докато се сетя да се обърнат. Ела бе, бе. О, някакъв на нашия остров. Чакай, ма, не го нападай сам, че... Нападам го. Ще го бия споко. Убил. Умрям си. Не, умрех. Не, умирам. Умираш. Той е още жив. Още един има, бе. Не, че още жив. Иван, иди се там. Мале, лава. Иван, не, вода. Умрах. Да, бе. Ай, леска място. Бягам там. Не, бе, стой, бе. Не, няма смисъл. Давай. Той играй, бе. Десна. Да. Ай, бе. Добре, сега... Годин. Дед пинг. Пинк. Върна, бе. Не, защо за бога? Влезна. Тук обаче, защото този сервер е български и да пишем. Иха! 10 секунди, И то стол скърца. Ще бери горния, че сега ще се забавя. Спомням бакут си нещо къде. Аре, направи 2 диамантия меча. Ела си демидия. Сериозно. Да. Аз имам други остров, бързо, ела. Добре, да, чакай. Ти А? къде са, бе? Чакай, лъгна ли? Опа. Не! Какво? Да, Добре. мен ме върна 2 пъти назад. Едния път стрелях, другия път като се движиш напред. Добре, аз докато ти падам във връща назад. То се ръпаш на лаги. Хубаво, гледай се. То просто вечер има много хора. Вечер. Добре, че вече е петък, може да гледам в момента до 2 часа, 3 часа, 5 часа. Някакви нямам възможност.
А ти още ли играеш, бе? Запаш ли? Ами, То ма връща 10 пъти! а тук ще те питам на къде стоиш. Към вкъщи. А, тук Я- някакъв А. умрял от зомбито. Той зомби го ударих, губих на дихето. Някой се бил умрял. Еми, искаш да оживи? Само, има двама. Един е долу. Пап. Който се качва. Ба. Внимай за тебе. Опа! Айде. Идемай. Ето, другите ти два седат. Хо! Те Хо! седат. Ама Чак. отляво не отдясно. Не, чакай. Аре, ой, яла Ето, тук. тази другия идва. Бутай. Хело! Не, kako целя? Kako целя? Не е често. Давай. Другия пак няма спот да би. Той имаше. Ми мяташ ти яйца за бога, който не мога да го направя. Давай. Малко по-нагоре, а така. Уби го. Не, фана са във водата. Умря. Не, фана са във водата. Умря. Това ще аз се фана във водата. Им то вика, няма вода, как се хванеш? Има вода, бе. О, някой е запалил центъра. И се е качил горе. Там като мрежи. Сам... Ти си готина баничка тук, бе. Аре, Този бе. центъра е слаб. Нищо няма. Един диамант. Един диамант е меч, той ще удар. Аз го бих на 2 хита. Къде си, бе? Ага, да, виждам те. Този, тук ти си там, What внимавай! the Надясно. fuck? What is that? Ето заради ти каза, че го пропачих. Ма внимай, долу има два... Аз съм шифнал и ги виждам. Maybe no, maybe yes. Ето го е, то се е оцелял, дед казах, бе, дед го пусна е оцелял. Ама умря, бе, нямаше вода, виж. Тя водата Имаше свършва. вода, бе. Свършва, ама ето тук го виждам оцелял. Ето, давай, ето го, същия, сигурно. Той докато те види, ти вече си го отрепал. Добре, дрегара. Ево, Ти убили оранжевия отбор, добре, вече трябва да останеш само срещу. централния край. Почвай. Но ме чувам, Да, че направо ма връща. Където? Аха, виждам го. Ще кажа, ако пуска нещо, той е малко по-на другата страна, къде? По-на по-дясно. Чупи прозор... Ще мята ти. Мята... А, не, умира. А, оцеля, на колко сърца? 25. Той пак ще ме цели. Той пак ще ме цели. 10 секунд. Ще дойда, ако можех да чупя... Да е умрял отдавна. Аз нямам с кого да сторя вече. И умирам. Не умря, окей. Бери често бе. Бери, ето тук за тебе има към 15 камък. Чакай, има ти тук. Мята ти въдичка. Внимай, че моето лови. Браво, много си точен. Ама, човек, знаеш как ти пуска въдичката? Давай нагоре. Чакай, квадрата. Не знам кога даже. Това е... TNT. Това е TNT. Ти. А защо метна TNT, бе? Да, нагоре, сега нагоре. Той пак има снежни топки. Да ма цели, Внимавай. аз какво направя? Сериозно ли сложи вода? И сериозно ли сложи вода? Айде, цели имаш матка. Сега ми е интересно как... Колко хода вземеш? Още 15 пакета. Взел си ги от мене. Да, ти падна от ворода и съм си ги взел от тя. Как съм паднал от орга, бе? Чакай, че си изпълнил къста. Не! Коме ще същото, бе? Запуши го. Чакай, той изкопа тук. Той направи тук доска. Аз се скачи по... като с багай. Не ста. Фак. Бягай, бате! О, че го трепа, мале!
Това е истински хакер. Аре, бързо влизай в Diamond. Не мога да натисна на Team Skywars даже. Аре, пинг. За тази игра сервера в момента няма свобода. Спирам как ще е.